Веднага, щом чух за проекта, реших да се включа в него, защото той ни дава възможности големи да се включат повече колежки, по-бързо и по-лесно да качват информация. И също така имаме съвременна визия вече. И ползите от обновения сайт са, както казах, визията, която на първо място я поставям. Лесното бораване с сайта, по-бързия достъп до интересуващата ни информация. Навигацията в новия сайт е лесна за употреба и не срещам никакви затруднения вече. Смятам, че всяко училище и детска градина трябва да имат уебсайт, защото така най-бързия начин това е за стигане до родителите, за обмяна на информация или да намерим нещо, което ни интересува. Един нов и обновен сайт изиграва голяма роля в привличането на нови ученици, тъй като родителите си веднага дават сметка, че децата им ще се учат на съвременни неща и че за този сайт има едни ангажирани учители, които са го изградили. В новия уебсайт бяха въведени редица подобрения. Първо, външния вид, съвсем нов, лесно достъпен. Комуникацията е по-лесна. По-лесно е бораването със самия сайт. И за боравещите, и за тези, които боравят със сайта. Така, в сегашния сайт, мобилната версия, която е за телефон, е много лесна за използване и сайта се вижда изцяло, докато при предишния сайт имахме проблем с това, че не се виждаше сайта изцяло и трябваше много усилия да полагат хората, за да намерят каквото търсят. Всички знаеме, че 70% от трафика се пада на мобилните телефони. Хората и родителите много харесаха новия ни обновен сайт. Имахме трудности при обновяването на сайта, идващи от стария ни сайт и качването на старата информация в новия сайт, но благодарение на екипа всичко мина добре и се справихме. Уебсайтът е много важен за комуникацията и то за бързата комуникация, не само комуникация, бърза комуникация между всички учители, родители, ученици. Ползата за всички е качването на актуалните неща. Родителите могат да видят с какво се занимават техните деца. Много повече са информирани за това какво се случва в училището и с децата им. Според мен, всяко едно училище и детска градина трябва да се включи в такова нещо за подновяване на сайта им, защото това носи само ползи за всички страни.